Базил де Карвалио, насочена топката де Карвалио, само срещу Пламен Илиев и това 1 на 0 за Локомотив Пловдив. 1 на 0 за Локо Пловдив в тази минута. Много бързо изпълниха този фал играчите. Става така, че боят продължава със същите 22-ма, които играха през първото полувреме. Сега от хубава атака за Левски, Христо Йов. Подаване към Тасевски и това е 1 на 1. Дарко Тасевски в 47-та минута изравнява резултата. Много добро начало за второто полувреме на Левски. Страхотна атака в синьо, най-вече изработена от Христо Йов, капитанът на сините, който върна много хитро към Дарко Тасевски. Тасевски имаше време да се гледа и да насочи без проблем топката в вратата, пазена от Флориан Лучини. Ето още веднъж хубавото подаване на Христо Йов. Абсолютно непокрита бе Дарко Тасевски в тази атака. Още веднъж страхотното двойно подаване между Йовов и Владимир Гаджев и завършващият удар на Дарко Тасевски, който хвана в крачка Флориан Лучини. И така в 47-та минута всичко започва от начало след попадението на Дарко Тасевски. Димов. Милиев. Дембеле с едно докосване към Христо Йовов. Той има възможността да стреля и го прави. Лучини обаче спасява своята врата. Ето как с по-ро докосване играчите, офанзивните футболисти на Левски матираха отбраната на Локомотив Пловдив. Абсолютно никаква засада на Христо Йовов. Разбира се, защото Даниел Младенов бе в такава, но той не участваше в тази атака. Много хубаво гара Дембеле изведе Христо Йов, който имаше време дори да погледне дори на два пъти и да стреля пропуск за Христо Йов. Така между Йов, Гаджев, подаването на Йов към Тасевски, как той отбеля. Това повторение се вижда добре как с лявата ръка, между другото, Кавдански държа продължение на може би 2 секунди Христо Йов за дясното бедро. Ето сега това се вижда много добре. Гол линията. Гара Дембеле се засилва. Изстрел на Гара Дембеле и 2 на 1 за Левски в 79-та минута на този двубой. Сините излизат за първи път напред в резултата. Пълен обрат за Левски през второто полувреме. След гола на Дарко Тасевски в 47-та минута, сега Гара Дембеле от Дуспа прави резултата 2 на 1 в полза на сините за радост на привържениците на Левски. Радости за Георги Иванов стискаха неговите футболисти. Доста минути с човек по-малко след втория жълт картон на Иво Иванов. Нова грешка сега на играчите в черно-бяло. Дембеле, силен изстрел на Дембеле. Какво невероятно попадение на Гара Дембеле в 83-та минута. Е, това е наистина феноменален гол на централният нападател на Левски. Едва ли някой очакваше от такава дистанция Гара Дембеле да стреля. Той го направи, не само, че го направи, ами Лучини буквално изгледа как топката влиза в неговата врата. Какъв изстрел само на Гара Дембеле. Това определено може да спори за един от най-красивите голове въобще през сезона. До някъде сходен гол с този на Мишел Платини. О, наистина, заслужава си да гледаме още веднъж и още веднъж този прекрасен изстрел на Гара Дембеле. Абсолютно никакъв шанс за Флориан Лучини да отрази този удар. И към ще се появи Александър Александров на място. Ето сега ще видим на повторение още веднъж ситуацията, как топката се удари в ръката на Милиев. Ръката му бе вдигната. Ама Милиев. Удари 2 на 3. 2 на 3 в 94-та минута на този двубой. Е, 5 гола видяха зрителите тук на стадион.